Митре и ти зели беледа, дойдеш и море до Думая да бегая. Митре леди, Митре и ти зели беледа, дойдеш. И море до Думая да бегая. Митре леди, Митре и ти зели беледа, дойдеш и море друго село по-далечно. Митре леди, Митре и ти зели беледа, дойдеш. И море друго село по-далечно. Митре леди, Митре и ти зели беледа, дойдеш и море до Чулаги, стара майка. Митре леди, Митре и ти зели беледа, дойдеш.
Приятели, искам... Стоп! Все едно сядаш в... Дай в твоя дясно. Добре, ме гледай така откровено, дай твое ляво. Извинявай, твое дясно. Седни малко по-навътре. Малко. Стоп, много е. Твое ляво. Без усмивка. Всъщност усмихни се. Не е така престорен. Бе, изживявай, бе. Твое дясно. Микрофона дигни малко. Чудесно. Добре, става. Абе, навъдиха се едни режисьори. Абе, я си оправи кадра, бе, момче. Да, момент. Така е, добре. Старт. Начало. Честит 5-годишен юбилей! Желая ви много здраве, радост, щастие и нови творчески успехи. Нека още дълго да пием заедно от чистия извор на любимото ни народно творчество. С уважение и обич, Божидар! Приятели, искам да ви кажа, че и ние ви обичаме и с удоволствие работим за вас. Не можем да отговорим на всичките писма, нито да ги прочетем в ефира, но благодаря на всички, които ни пишат и ви казвам, нашата обич е взаимна. Иванка Кирова от село Кочмар, Варненско. Най-напред искам да изкажа своята и тази на семейството си благодарност към целия творчески екип на предаването от извора, което винаги е поддържало празничната атмосфера в дома ни. Илия Илиев от село Тъпчилещово, Русенско. Правите много добро предаване. То е нужно за България. Продължавайте в същия родолюбив дух. Маргарита Янкова от Стара Загора. За кой ли път съм ви благодарна за хубавото предаване. Душата ми се изпълва и с радост, и с гордост, че съм българка, когато показвате мелодичните песни на моя народ. Харесва носиите и древните обичаи. Християни сме, а в някакво скрито кътче на подсъзнанието си носим езическата тръпка на старинните обичаи и вярвания. И потъмнелите лица на светците от иконите опрощаващо гледат с добрите си очи и не ни се сърдят за това. Благодарим на всички. Радваме се, че харесвате обичаите, които ви показваме. Благодарим и на хората от село Долни Раковец и Жълти бряг, които ни поканиха. Преди 2 години гостувахме в село Безмер, Ямболско. Там заснехме Гергьовден. Ето част от празника. В една нашенска песен, всички я знаете, се пее, че хубав ден е Великден, но още по-хубав Гергьовден. Гергьовден е един от най-древните празници в обредния календар на българите. Коренът му се крие някъде из тракийската култура. А сега ви каня на Гергьовден в село Безмер, Ямболско. Добро утро! А честит Гергьовден! Честито и на вас, да сте живи и здрави! Честит Гергьовден на вас и добре дошли! Честито и на вас! Да сте живи и здрави, честито и Гергьовден! И на вас! Честито! И на вас! По небето габерноци на момите, габерноци на момите от момците. Да работата с неделя до в неделя. Че момците болни лежат отстрелени. Ралата им по петички волове
нам останали, останали нехранени, нехранени, непоени. Večerja, s nošti nad večerja, dreben daš udari, stado da isprevari, stado ne zdoveno, vidra не измити, daš udari. Отдавна слънцето е изгряло, младите вече се връщат от Руса, набрали се огромни букети от крушево дърво, от коприва, от гергьовче. Започват да китят къщата, за да посрещнат радостно свети Георги. Стопанинът на къщата ще зарови великденското яйце, върху него ще издои овцата и от това мляко ще се направи първото сирене за годината. А след това идва време за жертвеното агне. Агнето, което още на Коледа е наречено на най-голямото дете в къщата. Всичките да порастат. Запай дивана. Джудо, как е? Владико Господи Боже наш, Ти имаш власт над всяка твар, затова на Теб се молим и от Тебе просим, като си благословил и умножил стадото на патриарха Якова и праведни Йов, благослови добитъка на това село безмер, умножи, укрепи го и го запази от всякакво чуждо посегателство, от болести, от смъртоносност, от въздуха и всяка дяволско действие. Този Твой трап, като се удостои от изобилието Ти щедрости, да прославя Твоето трисвято име на Отца и Сина и Света го Духа, нине присно и во веки веков. Jo kak se Mara rodila, na vankane ja izdala. Sve to da ja ne vidim, vjatara da ja ne lahne. Izdala na ličani ja velik den. Na ličani ja velik den, ličan Gergjovden. Da si voda, da si perakite, da si omije. Da ja slance to vidjalo, da se slance to zaprjalo. Jano ljubjala, Jano, sidjala Jana. Leten dem gradinka, pod crven trendapju. Vezmo da si veze, vezmo učenicko, ošte mi račenicko, galabe kvarkali, gogom gogovali, skrilca treperali, liste zabavljali. И като опее дядо Пап гергявската трапеза, започват веселбите, започват хората, песните.
Тук на хорището идват булките, които преди година са минали под венчило. Кръстницата им сваля венчилото, сваля им булото, до 3 пъти го сваля. А след това момците играят хоро с черно петле. Петле, за да могат да прогонят с него лошотиите на старата година и да започнат лятото на чисто. Да, хубав ден е Гергьовден, по-хубав от Великден. В чест на светеца Георги в Безмер играят 28 хора. Правят трапеза, жертвопринасят агне, има дори и житомамница. Древен е този обичай, древен е този български празник. В чест на светеца Войн, в чест на светеца